Най-значимото музикално събитие на годината. Национално турне, концерти с кауза, с песен и стих в сърцата. 12 юни, Варна, 20:30, Летен театър. С участието на Маргарита Хранова, Нели Рангелова, Петя Войоклиева, Милена Славова, дует Шик, група Спринт, трио Дежавю, Искрен Пецов, дует с кауза, Коцето Калки, Русица Ганева, дует Уел, група Хоризонт, група Жестим. Билети в касите на EasyPay и EPayGo.bg.